да претрупваш. Понякога си силен по разум. Понякога всичко претрупваш. Понякога рухваш тотално. Нещо започва някой ден, нещо завършва някога. Някой отива на някъде, някой се връща понякога. Понякога си добър приятел, понякога си противен и лош. Понякога те смятат за предател, понякога смазват твоята мощ. Понякога си учтив и любезен, понякога си ужасен камен, понякога просто се повтаряш, понякога се чувстваш провален. Понякога изход намираш, понякога си затруднен, понякога си пред всички.